И защото вие знаете, че едно е законът, друго е вече субективният фактор в лицето на комисията, хората, които ще сезират комисията, механизма, по който ще работи вече тая комисия, че по някой път и най-добрите намерения са се извръщавали, са се превръщали в оръжие и на управляващите, и затова може би бяха най-силни аргументите този закон да не бъде в ръцете на управляващите предизборно оръжие, за това по време на кампания да бъдат атакувани хора, които са свързани с опозицията, искат да помагат на опозицията. Така че това бяха най-сериозните аргументи.